Здравейте от Технохоби! Днес ще ви представим един модел лодка V050 с круиз контрол. Бюджетна лодка с много добри параметри. Има място за поставяне на две батерии. Сега ще направим една кратка презентация. Може да се слагат батерия 5200, 10412 до 18000. Както казахме, гнездото е голямо, контейнера също е много добър, голям. Около 3 кг може да се слага захранка. В момента имам промоция, сак за лодката, зарядно 220 волта, зарядно за автомобил на 12 волта, допълнителен шиферки, допълнително ако искате може да се добавя сонар по желание на клиента. Елементарно се работи с лодката, функционално, пуска се от това бутонче, с джойстика ляв-десен, коша се отваря с долния бутон. Ще направим демонстрация. Има индикация ниво на батерия на лодката. Когато загуби обхват, лодката почва да дистанционното да пилка. Има круиз контрол, където може да се включва лодката с един бутон да върви сама. Не е нужно да държите дистанционното. Ето, дистанционното е пуснато, лодката сама е включена, насочвате, върви, изключваме. Както казах, много добра като цена и качество. Имаме как различен модел лодки и с GPS, и с вградени сонари. Може да се обадите на нашите телефони. Ще ви съдействаме за най-добрата лодка, за вашите нужди, за вашия риболов на нашите телефонни номера.